Друго си е нов тютюн, бахте си веднага. Защото е газил влака, не, гази го танджата, влака не го е газил. Влака в момента от супата го гази. О, тоски. A few moments later. Много благодарим за ползването от магазина. Какво пушим? Абсолютно. Давай сега да казваме какво пушим. Тук имаме скитъл с бърн, с чери лемонейд на дедкор, защото е вишно маринада в интересно. 12 seconds later. Не се е разсърдил, стига бе, херца, не така бе. Скитълс. Ами трябва да кажеш какво друго имаш. And I'm thinking, how in the hell could I be this high? Sam Sancho idę od gorica.